50% от зрителите, които са изгледали, даже по-голям процент, клипа с насилие над животни, не са успели да го изгледат до край. Въпреки че клиповете, които са демонстрирали, са били 4. Клип за насилие над животни, здравословен клип, който показва щастливи животни. Има няколко организации, които на част от екраните демонстрират щастливи животни. Ти виж ги колко са готини и колко са сладки сега, защо трябва да ги убиваш толкова готини. Сейф нормалната, аз някакъв път съм се опитвал да им кажа, сега ще покажа и в цифри, защото до сега не бях набил това нещо. Ще им кажа, че тия два монитора, които в принцип показват щастливите животни, направо да ги изключат. Така. Значи ефектът е постигнат с насилието. И тъй като по-голямата част от хората, които са гледали насилието, не са успели да го изгледат до край, това отново трябва да ни покаже, че нашия активизъм, който правим, е нещо, което е най-работещо, така да го кажем. Най-ефективно. Ние показваме насилието над животни и вече когато сме там, нашето присъствие е ключа на тези над 50%, които извръщат глава и се опитват да се тръгнат от видеото. Нашата работа е да ги ангажираме, да спрат, да погледнат отново и да почнем да им задаваме въпроси какво мислят за това и да ги накараме да осъзнават, че именно те са виновни за това, което се случва там. Това е нашата цел. Искам да ви кажа нещо друго, но какво беше? Добре, по-натам надем се да се. Така.